Браво, деца! Колко хубави думи чуждактишките! Интересно и забавно беше вашето тържество. Убедих се, че много неща сте научили. Аз не съм ви нужен вече с Богом. С Богом, мило другарче! С Богом, мило другарче! Дошла ни е на гости азбуката и тя ще ви каже няколко думи. Мили деца, преди повече от 1100 години братята Кирил и Методий създали българската азбука. Но тогава българите нямали свои букви и се служили с гръцките. За българската реч братята Кирил и Методий измислили нови български букви. Така се появила българската азбука. Днес аз съм много щастлива, че вие сте научили всички букви и можете добре да четете и пишете. Сигурна съм, че моите дечица, буквите, ще ви помогнат да израснете умни и добри. Вие се трудите упорито и неуморно. Затова вашата учителка, госпожа Павлова, ще ви даде по едно свидетелство за грамотност. Това е доказателство и признание, че вече сте грамотни. Уважаеми родители, можете да бъдете щастливи. Вашите деца вече могат да четат и пишат. От днес нататък те поемат уверено пътя на знанието, за да достигнат до неговите върхове. Щит празник на всички! По азбучене, по реда на азбуката, всички получават свидетелство за грамотност. Александър, Андрея, Валерий, Денис, Деян, Ана Мария, Иван, Истен, Първата редица надолу и Максим малко нагоре. Максим нагоре. Още. Коси. Обратното е. Не чак толкова да се протягате. И върнете. Рая, стъпне надолу малко. Добре, писмото е стало. Така, пристигна едно писмо за първи А клас. И сега госпожа Росенова ще прочете да видим кой ни пише. Мили първокласници, пише ви книгата. Радостта ми беше голяма, когато разбрах, че тази вечер вашият клас има празник на буквите. От този ден ние с вас ставаме неразделни другари. От този момент аз ще бъда ваш неизменен и добър помощник в нелекия, но интересен път по овладяването на знанията. Чрез мене вие ще се пренесете в непознати светове. Ще откриете много тайни и загадки и ще научите много неща за света и живота около вас. Желая ви много успехи в превземането на крепостта наука. Бъдете все така добри, умни, упорити и любознателни. Но имам към вас и една молба. Затова съм изпратила до всеки ученик с по едно писмо. Вие вече можете да четете и нека вкъщи всеки сам прочете внимателно написаното от мен. Айде сега на последното.